ведра пролет бе разгърнала изумрудени криле на славния престолен град. Млади листа окичиха буйни лесове и гори, луди потоци се смъкнаха надолу към етера и препълниха коритото му. Палави ветрове шъпнеха в тревите, леко галяха нежните цветове на ябълките, сливите, вишните. Отново наближаваше Великден. Но колкото по-жизнерада и опияняваща бе пролета, толкова по-тежко униние и тревога душеше празничната радост на търновци. Като каменна плоча притискаше тъмната заплаха сърцата на всички, от палата до бордея. Затова в тази звездна нощ на Великденско бдение в църквата на Солнския чудотворец, лицата на богомолците бяха тъй безпокойни, тъй мрачно бледи. Застанала права до царския престол, Целгуба слушаше песента на Божиите слуги и често се разсейваше, догонваше царските войски, които бяха заминали преди две недели към равното загоре и още не бяха пратили никаква вест. Ни за добро, ни за зло. Тежките мисли, които тормозиха духа й, бяха същите, които свиваха веждите и запалваха тревожен прясък в очите на останалите богомолци. Щеше ли този път да се върне победител цар Калоян? Или железните копия на латински император щяха да смажат като презрян мрабуняк българи и кумани? Нямаше ли с огън и нож да унищожат българските градове, както не се подбумиха да унищожат великият град на Константина? Какво ли по-тежко робство ни чакаше? Толкова ли малко трябваше да трае скъпо изкупената от рода на асеновци свобода? И страшни видения заличаваха топлата радост, която ехтеше от песента на клириците. Христос възкреси и смъртвих! Камбаните забиха в буйна превара и разнасяха на тлъж и на шир чудната вест. Христос възкреси и смъртвих! Като на сън Целгуба се подвижи с запалена бощеница в ръка сред облаци от благоуханен тамян, целуна ръка на светия старец Василий, получи благослова му и пошъпна няколко думи на благодарност за добрите му пожелания. Но като тигна взор и го погледна, царицата видя, че дори и в тъмните очи на патриарха трепка звезд държана мъка и тревога. След това повика Мария и като се поздрави с най-близките си роднини, премина между жените, които се притискаха да целунат ръката й, излезе навън, качи се в кочията и заповяда да карат направо към царевец. По всички друмове се тълпяха тъмни барболици хора, повече жени с блестукащи бощеници в ръце. Всички мълчаливи, всички замислени. Нямаше човек, който да не бе изпратил някой скъп човек на тежката брана. Затова всички чела бяха тъй кротко и тежко сведени, всички стъпки тъй плахи и безшумни. Кулите на царевец се изрязваха с остри тъмни черти в звездното небе. Палатът и градините спяха, потънали в тишина и мрак. И там тежеше все същото униние, все същото зловещо спокойствие. Целгуба изпрати Мария да си легне и се прибра в стаята си. Прозорецът беше отворен и през него нахлуваше на широки вълни острото благоухание на росните пероники. По мрака Целгуба бавно смъкна тежките си одежди, разплете косите си и застана пред отворения прозорец. Пак сама, винаги сама. Тъмна болка сви сърцето й и напълни очите й със сълзи. Вярно си искаше от нея Калоян. И тя му беше вярна. Вече толкова години. Толкова дълго тя се бе надявала, че най-сетне тежките държавни задължения все някога ще престанат да гънат челото му в мрачни пръчки. Все някога сурово стиснатите му устни ще се отключат за радостна усмивка, за волен смях. Напразно бе. От година на година, от ден на ден, Калоян се отчуждаваше, усъботяваше, загубен в нови тревоги, в безчистени грижи. Нощта мамеше и опияняваше в кротката нега на безкрайната си тишина, в тръпния плясък на сияйното си небе.
Някаква тъмна ласка пробягваше по всички неща. Безимни купнежи лъхаха благоханния въздух. Царицата въздъхна. Защо вчера бе изпъдила деспота? Нима Калоян щеше някога да й бъде признателен? И нима той мислеше за нея? Искаше ли да знае той нещо за нейните желания, за нейните купнежи, за това, което я радва и не скръбява? Какво значеше тя в живота му? Нищо. А ето деспот Борил мислеше и се грижеше за нея повече, отколкото собствения съпруг. Деспот Борил знаеше коя е нейната любима песен. Знаеше кои са багрите, които тя предпочита. Подаряваше и соколи и хрътове, свирише и на лютня. И ето вчера той беше донесъл нова благородна кучка. С дълги стройни крака и мека козина като куприна. Купил я от странник, търговец чуждоземец, а тя го бе изпъдила. Защото той бе казал, че е приел да стане челник на Търновската защитна войска, само за да вижда по-често черните очи. Целгуба знаеше, че деспотът бди и чака сега в главната кула. Бди и чака. Но тя стоеше неподвижна при отворения прозорец и сълзи тихо браздяха плъмтящото й лице. Тя обичаше Иваница. А свежата великденска нощ ухаеше и мамеше. И цял град теше в тръпките на смътна тревога, готов да чуе най-хубавата вест или най-грозната беда. След полунощ Целгуба чу тъхите стъпки на госпожа Тамара да приближават към вратата. Непосилната тревога не й даваше покой. Тя спря тъжен взор върху царицата. Сама ли си, Целгуба? С кого да бъда? Аз съм се сама. И когато Иваница беше тук, аз пак бях сама. Не му е по-драго да язди кон с Мария, да получава и Йоан, да чете послания и приема пратеници, отколкото да каже две думи на жена си. Днес чака отговор от папата, утре от Иногнийския султан или от Тодор Ласкарис. Ако не пътува да обглежда строежа на крепостите, ще бди по цели нощи с чертожниците, които измислят нови каменометки. Аз не го видях нито веднъж да бъде цар, да отиде на пир или на весел събор. Царица! Нима съм царица! Нима за това дойдох Търново! Гневен лъч прекоси загрижените зеници на старата жена. Иваница е цар. Той е цар, когато приема и отпраща посланици, когато закрепва границите, когато бди над народа. Гневът те заслепява, дъще. Кумъката прехапа устни, за да сдържи хълцаните, които напираха да избухнат. Той бяга от мен. Аз съм чужда. Никога не ме е обичал. Властта не дарява радост, а е само дълг, Целгубо, поклати глава Тамара и въздъхна. Мен не ме ли боли да гледам как Иваница губи здраве и сили, как по цели нощи не слага залък в уста и по цели нощи крачи из стаята и сънят бяга от очите му, както прилепът бяга от светлината. А как се слива сърцето ми всеки път, когато го провождам на бран? Мисълта ми лети към дряно поле. Борбата ще бъде страшна и непосилна. Дай му съвет. Ти си му майка. Тебе той ще те послуша. А кой ще бди на той страдал народ? Кой ще ни уварди от погледа на толкова чужди, които искат да направят друмища по земята ни? Венгри, сърби, ромеи, а сега и латинци. Нормани, печенеги. Всичко е сложило окова с нашата богата земя. Затова Иваница не яде и не спи, като орел е разперил ръце на своя народ. И затова всички го обичат, него, добри Иван. И православни, и богомили, и парици, и отроци, и войскари, и войводи. Целгува потрепера, изви се и впи тъмните си очи благоусмихнатото лице на свекърва си, което бе седнало до отворения прозорец. А някой ще му признае ли? Ще му заплати ли за това? Колкото платиха на братята му?
Остави праха на мъртвите, прошепна старата жена. Ала Целкова продължи потока на гневните си слова, в които изливаше сплотената тревога. Кой знае дали всички го обичат? Полярите пак надигат глава. Утре ще свие гнездо нов заговор и от нейде ще се протегне нов кинжал. Полярите са задължени да поддържат отрядите си от Герговден до Архангеловден. А войската сега се бие по всяко време. Жените не могат една руба да си ушият. Всички пари отиват се за оръжие, за градене на крепости, за правене на трумове. Кумерки димнина се увеличават със всеки мина ден. И ще тръгнат властелите подир някой нов Иванко. Не жалиш ли сина си? Госпожа Тамара скочи, застана пред царицата и изгледа. Слушай, куманко, аз съм майка и знам колко ми е скъп животът на мой последен син, най-свидния. Но само кръвта на синовете ми е запазила тая земя. Тя е зазидала темелите на държавата ми. Не смей да заставаш между моя син и мене. Не смей да разделяш сърцето ми между моя син и земята ми. Те са едно. Навън се зачуха камбани. Старата царева майка се прекръсти и тръгна към вратата. Започна нощното бдение. Да се помолим за победа над врага. Ще те чакам в параклиса долу. Целгува се уби в тъмното си на метало, запали свещ и тръгна след нея. Вечерни и утрени, молитви и пост, а душата й жадуваше за родната степ, ширна и свободна, далеч от тия тесни и мрачни кули, гдето сън не слиза над клепките. Как хубаво се спеше, когато вятърът свири край плъстената юрта. Как купнеше за пълица просо, сварено в кубилешко мляко, за танци и песни. А трябваше да шъпне молитви, да свежда смирено чело пред има на Тамяна, молебени за победа, а после нова брана. За трети път заби клепалото на дворцовия параклис. Към разцвет, когато трендафилите и перониките изпуснаха още по-силно замайващия си мирис, и зората полъхна с румено крило над тревожните безсънни люде, двама конника прелетяха като стрела от градските порти към боярски ръд. И гдето преминаха, оставяха дирена огнена радост след себе си. Невероятна, безумна вест. Калоян бе разбил латинските войски при Адриановград, унищожил цвета на рицарството и пленил самия император. Тогава градът избухна в диво неудържимо ликуване. Людите се поздравяваха и прегръщаха из улиците сред неспирния весел звън на всички търновски камбани. Почти не смееха да вярват. Струваше им се, че сънуват. Надменният латинец бе паднал в ръцете им. Най-знатните от страшните железни рицари бяха мъртви, унищожени, пленени. А другите се надвариха в позорно бягство да стигнат южните брегове и да се спасят в корабите си или зад яките стени на Константинопол. И вълна от възторг, любов и преданост към царя се разливаше в душата на всички българи. Последната катуна, името на Калояна се споменаваше с набожно страхопочитание. А славата му отлетя зад границите на България и учуди и порази света. Трубадурите съчиниха песни за могъщия цар. Крале, велможи и клирици слушаха поразени разказите на гончи и вестоносци за страшната бран при Адрианопол. Тържественото завръщане на победителя на латинците бе едно непрекъснато празненство. През където минаха Калояновите войски, тълпи народ се стичаха и в нездържано ликуване приветстваха великия цар. Цялата българска земя се радваше и веселеше. Във всеки крепостен град гастрофилактът нареждаше да сложат народни трапези, където по няколко дни и нощи поред градски люди, изселени от околието, ядоха и пиха до насита. Калоян даде големи дарения на черкви и манастири, възвиси болярско достоинство, мнозина войводи, раздаде земи и пари, опрости много даждия, отпусна още по-големи свободи на богомилите,
Наузи на парици, направи себри, подари родопските земи по понятство на деспот Слав, възвиси Шишмана във велико полярско достоинство. Цяло Търново излезе на три поприща извън града да посрещне победоносните войски. Скриновите менуги, румени девици искаха да посетят славния цар. Със свещени хоруби и кадила, патриархът заедно с всички епископи щеше да приеме и благослови неустрашимите войскари. Когато безкрайното шествие се зададе, тълпата диво зарева от възторг. Гугли захвърчаха във въздуха, цветя се посипаха в нозете на коне и пешеходци, барабани забиха бавно и тържествено, тръби затръбиха в луда надпревара. Начело яздеше цар Калоян, заобиколен от войводите си. От лявата му страна яздеше плененият император. Очите на всички бяха впити със злорадо любопитство в латиница. С потъмняло от болка и унижение лице, Бодо е безсвел взор надолу. Слънчевите лъчи изтръгваха искри от бляскавото сребро на ризницата и на бедрениците. Аленото перо на шлема се вееше като пламък над сведената му глава. На лявото му бедро висеше меч с златна дръжка, обсипана с безценни камъни. Огромният му кон, облечен в наметка от червен сатен, която стигаше чак до земята, бавно и надменно пристъпваше с тежките си копита. От време на време животното разтърсваше по сребрените си юзди и дългото бяло перо, прикрепено на главата му. За тях се точеше безкрайна върволица царска войска, после следваха коли с плячка, накрая безброй пленени кръстоносци. Върху лъскавите им шлемове слънцето се отразяваше като погледало. Бодри, щастливи, българските войскари пееха Симеоновата песен. От време на време Калоян се навеждаше и казваше по някоя дума на императора. Служеше си с ромейски думи и няколко латински слова, които бе научил покрай преписката си с папата, но повече се обясняваше с ръце. Показваше му столицата си, трите укрепени хълма, Хемоса. В далечината се чуваше непрестанен звън на всички търновски камбани. А в това време сред тълпата една нежна, стройна жена с плъмтяща нежност диреше между първите редици конници. Когато зърна княз Йоан, усмихнат, с отжурено от вятъра лице, бузите й пламнаха като макове. С бързо движение тя хвърли китката си и се скри между тълпата. Князът трепна, улови трендафила, който падна върху гърдите му и се засмя. Но не посмя да се обърне, нито да погледне. Сърцето му биеше като безумно. Той знаеше от кого е благоуханното цвете. Царското семейство чакаше сбора на палата. С луда радост Мария се хвърли на врата на баща си. Пред високия чужденец със студените сини очи, целгуба не посмя да прегърне мъжа си. Смущаваше умореният му взор, пълен със тихо презрение към всичко и към всички. Смущаваше пренебрежението, което едва видимо блесна в усмивката му, когато той с бавно движение се наведе да целуне края на дрехата й. От този ден нещо се преломи в душата й. Откак царственият пленник остана да живее в палата на царевец, тя престана вече да се оплаква от самотата и пустотата на живота си. Светът доби за нея нов, примаваш облик. Всичкото великолепие, всичкият приказен чар на непознати далечни страни цъфтеше в светлите очи на хубавия чуждоземец. Клетка бе за гордия орел кулата, която българският цар благосклонно му бе отредил за живеене. Нито изрядната храна, нито любезните обноски можеха да заличат страшната рана на душата му. По цял ден той стоеше облакътен върху тясното прозорче на високата кула, впиваше ясните си зеници в далечината, взираше се в шеметната пропаст, която се разстилаше под него, гареше с поглед широката извивка на етъра, който плискаше под ножито на кулата с буйните си води, гледаше високите запчати кули на трапезица, лагера на фръските пленици, далечните гори на Гарван, синята ибица на Хемус, тъмните дъбрави на Света гора. Сякаш взорът му искаше да проникне далеч зад Хемус, още по-на юг, там,
където почиваха верните гости на братовчеда му Луи де Блуа, където бяха загинали най-добрите му барони, и още по-на юг, там, където братята му Анари и Юсташ с тревога и страх следяха всяко движение на страшния български цар. Там, където 10 дни след поражението при Адрианопол, старият дошен Нарико Дандоло бе умрял от тежка преумора при дивото безпаметно бягство пред войските на българския цар. Понякога долу, отвъд реката, се събираха тълпи от любопитни люде, сочеха към кулата и дълго гледаха нагоре. Тогава той се махаше от прозорчето и почваше да се лута от стена до стена. По определени часове му позволяваха да се разхожда из градината, но той рядко използваше тази царска милост. Обичаше самотата и бягаше от любопитните погледи. Искаше сам да живее със своята горест. Когато се уверяваше, че никой не го наблюдава, той отново се връщаше към своето прозорче и прекарваше там часове като болна птица, залепена до железните решетки, с поглед устремен безграничен купнеж към далечния Константинопол, към още по-далечната Фландрия. Там бяха двете му малки деца, Жана и Маргарита, сами и нещастни, без майчини ласки и бащина подкрепа. И сърцето му се свиваше от безгранична болка. А нощите му бяха тежки и безсънни. Спомени се тълпяха пред затворените му очи и изпълваха с горчива утеха самотата му. Един на пет паж държи края на мантията на крал Филип Август. Сините му очи дири с пламена дързост между купчината благородни девици. Когато минава край Мария дю Шампан, младото момиче снишава сменливо златистите си зеници и зелените трендафили изгарят бледата като слонова кос кожа. Дългите тъмно-руси плитки се подават изпод плетената от бисер мрежа като едри сладни змии. Турнират в Амиен, победата му над барон Пьер де Нуа. И после вечерта след турнира, дънката снага на Мария дю Шампан, залутана в сенките на огромния парк. Първата целувка при мраморната пейка. Сватбата в замъка Тиери. Самият крал бе благоволил да отведе към алтара прекрасната младоженка, цялата сияеща от блясъка на гиздилата си. Тържественото коронясване в света София. Влизането му на бял кон в свещения дворец сред ликуването на кръстоносците. После идваха лошите спомени и тогава Бодуен тихо и безнадежно плачеше, заровил глава във възглавниците на ложето си. Полека-лека почна да свиква. Той съзна, че сам беше причина за своето нещастие. Неговата безумна гордост и самонадеяност му бяха довели всички беди. И той се смири, призова Божията помощ и прошка, даде обет, че ще изкупи с пост и молитви греховете си. Почна по-често да използва свободата си. Всяка неделя отиваше да слуша свещената служба, а след това се разхождаше около един час из градините на двореца. До черквата го придружаваше някой знатен велможа. Не го ограждаха със стража, за да не обидя достоинството му. Но винаги на няколко стъпки по-далеч от него се движиха тихо и безшумно двама-трима войскари, облечени в прости градски дрехи. Когато Калоян беше в Търново, на пленика бе по-леко, защото царя се отнасяше към него с любезност и братско съчувствие. Понякога го вземаше със себе си на лов, развеждаше го и с околностите на чудесната си столица, водеше го на поклонение по черкви и манастири. Но това траеше винаги много малко, защото царят почти винаги отсъстваше от Търново. Винаги заед с укрепване на крепости, със събиране на нови наемници, с сборъжаване на българските стоти. И затова пленникът прекарваше почти сам. Свенеше се от приятелството на людите, които някога тъй високомерно бе отблъснал. Ужасяваше се от мълчаливият укор, който светеше в очите на другарите му пленници. Една привечер той се събуди в тясното си ложе и дълго лежа с отворени очи, неподвижен и пребит от умора. Уморяваха го дългото бездействие, страшната горещина, която палеше крепостния град, застоялият живот, тежките укори на съвестта, безполезните разкаяния.
Водо със мъка се подигна. Главата му шумеше. Черни кръгове се въртяха пред очите му. Гърлото му бе пресъхнало. Той бавно простря дългите си крака към земята и с тих стон се изправи. Всичко се завъртя наоколо. Той намери кронделчето с вода и дълго и жадно пи. След това отново тежко се отпусна в сложето. Главата му бе празна. Нито една мисъл не можеше да тръгне в мозъка му. Да спи, да спи. Все така, да спи. Да може никога да не се пробуди. Той си припомни, че вече от 15 дни никак не беше излизал. А от 2 дни непрекъснато лежеше унесен в тежка дрямка. Прекара ръка по челото си. Болен ли беше? Какво мореше изтощеното му тяло? Някой леко похлопа, след това се чу как изтеглиха железата вън и вратата леко се отвори. Влезе деспот Слав, пъргав и засуетен като всякога. От няколко дни той бе дошъл в Търново на доклад при царя. Той загрижено се отправи към пленника. Попита го нещо, сложи ръка на челото му и похлади глава. След това с движение на ръцете обясни, че Бодоен не бива да стои толкова затворен на едно място и че той е дошъл да го вземе, да се поразходят. Императорът леко се усмихна, вдигна безпомощно ръце и пак ги отпусна. Но деспотът настоя. Той улови императора под мишниците и се помъчи да го изправи. Бодоен пак се усмихна, въздъхна и стана. Беше страшно бледен, пръстите на ръцете му трепереха. Слав го изгледа навъсен и шеговито му се закани. После повика царския бърснар, заповяда да донесат вино и закуски, с глумливо насилие накара императора да освежи лицето и главата си, да се подкрепи с питие, сухо месо, грозде, сливи, праскови, да се облече и обуе, за да го придружи малко из царските градини. Когато хладният вечерен ветрец лъхне по лицето му и развя светлите му коси, Боден дълбоко въздъхна пресен въздух и за миг лека замая помъти главата му. Но след това кръвта бликна в жилите му топла и бърза, заря бледите му страни с лека руменина, накара очите му жадно да блеснат. Градините тръпнаха в сянката и омаята на хиляди си благоухани. Едрите дафили разпръсваха упоителен мирис, над обръча от крепостни стени се разстилаше дълбоката синева на ясното небе. Изведнъж от към палата се зачу весел детски глъч. След малко по пътеката се зададе тишешком към тях тънката осанка на едно съвсем младо момиче. Като ги зърна, по-замих се спря смутено, след това бавно продължи пътя си към тях. Една бяла хрътка се хвърли към двамата мъже. Момичето извика на животното и се опита да го лови. Но деспот Слав вече си играеше с него, като го държеше за предните лапи и се отърпваше със силен смях от езика му, който искаше да го лизне по лицето. Този миг зад храста се показа царицата, придружена от Кира Агатия Горлик. Веднага Слав пусна кучето и се отправи към нея. Излязох да поразходя императора. Боя се да не се разболее от мъка и самота. Искаш ли да го поканим на вечеря с нас? На Иваница ще му бъде драго. Иваница замина преди малко за кръм. Нищо, ти знаеш, че той почита пленник. Нека го покани. Високият пленник може пак да ни разкаже някой спомен от чудния си живот, каза съпругата на Кир Константин Торни, виден ромейски архон, логотет на Дрома, който бе спечелил доверието на Иваница. Той е научил малко гръцки, а аз знам фръшки, още от времето, когато бях горнична на императрица Агнес, сестра на френския крал. След смъртта на император Андроник, тя се омъжи за войводата Теодор Вран. Дочул познати имена, императорът отправи взор към двете жени. Приближи. Погледът му стага се спря върху малката Мария. Спомня си за своите две момиченца, останали без майка, а сега и без баща. Бълга се изписа на лицето му. Всички разбраха мъката му и мълчаха. Царицата не сваляше очи от високата осанка на пленника и тъмна руменина бързо заря янтърните й бузи. Колко хубав и колко тъжен беше латинецът в страшните сенки на падащата лятна нощ. Така горд, така мълчалив. Вятърът развяваше тънките му руси коси. Благородният му профил се изрязваше с всичката си чиста красота върху тъмнещото небе.
Той се наведе и погали кучето по главата. Каза му нещо. Гласът му прозвуча като песен. Толкова пенежен и дълбок. Целогува потрепера, като на сън се доближи, подаде ръка, прошепна нещо. Императорът бавно сведе челото си, целуна с безкрайна почет ръката й, после целуна край на дрехата й. След това се изправи и изгледа. Сякаш с огън я поляха. Тя смутено наведе глава и заигра с пръстена си. От този ден пленникът почна по-често да се разхожда над вечер из градините. Най-напред с деспот Слав, а по-късно, когато деспота замина за родопското си пронятство, излизаше и сам. Почти винаги той срещаше там царица Целгуба. Щом камбаните забиеха за вечерня, царицата започваше да дебне от прозорците на палата. С затаен дъх и горящо лице, тя чакаше да зърне високата осанка на латиница да се разхожда между храстите и младите дървета. След това намяташе на главата си тънко було и бързо слизаше долу. И винаги нагаждаше стъпките си така, че пътят и случайно се срещаше с този на императора. Понякога вземаше със себе си Мария, но по-често предпочиташе да бъде сама. Будният взор на момичето я смущаваше. Струваше се, че сините му очи четат чак в сърцето й, забелязват всичките вълнения, които тревожат хубавото й лице. Когато видеше царицата, Болден спираше почтително, покланяше се, поздравяваше и продължаваше пътя си заедно с нея. Питаше я за всяко цвете, всеки предмет, как се наричат на български, а след това сам я учеше на названията на родния си език. Целгуба го слушаше внимателно с примляло сърце. Всичко това, което Бодоен казваше и се струваше невероятно красиво, невероятно важно и значително. Дълбоката почет, с която се отнасяше към нея, я изпълваше с неизказана гордост. Благородството на обноските му я очароваше, достоинството, с което пазеше прилично разстояние във всичките си отношения, изпълваше сърцето й с още по-силен копнеж. И в ума й заседна една мисъл, само един страстен купнеш. Да му покаже, че той не е я безразличен, че съдбата му е по-близка, отколкото той си мисли, че скърбите му са и нейни скърби, а радостите – нейни радости. Тя забрави достоинството си на царица и съпруга. Целият живот доби само един смисъл – да облегчи мъката и самотата на хубавия пленник. А цар Калоян пътуваше непрестанно, обикаляше новопревзетите градове, дигаше нови крепостни стени. И нищо не виждаше, нищо не разбираше от това, което ставаше в Целогуба. Тежки държавни грижи заслепяваха сърцето му. Топлата нощ нахлува на широки вълни през отворените прозорци и лъха тежка замая. Целгуба неспокойно се разхожда из стаята си. Цяла вечер тя бе чакала и обикаляла из градините, но вече третия ден как императорът не бе излизал. Какво се е случило? Да не е нещо болен? Да не е нещо сърдит? Тъмно безпокойство безжалостно я разкъсва. А няма кого да попита как да узнае. Тя се мъчи да си припомни всичко от предния ден, но не намира нищо, което би могло да обиди латиница. Той дълго и бе разправил за родната си Фландрия, за децата си, за покойната си жена. Без да разбира всичките му думи, тя бе доловила причините на дълбоката му тъга и с нежни слова се бе опитала да го изтръгне от мрачните му мисли. С треперещата неловка ръка се бе опитала да изтрие сълзите, които капяха по лицето му. Тогава той бе уловил ръката й и дълго я бе целувал. След това, без да каже нищо, бе станал и си отишъл. Защо се бе разсърдил? А може би не се сърдеше? Тогава? Тя се услушва и поглежда през прозореца. Сърцето й трепва. Между тъмните дървета се мярка една висока стройна осанка. По обляната слънна светлина пътека се задава императорът и пак изчезва в сянката на градината. Стъпките му са безпокойни. Целгуба се намята с лека одежда и след като загася борината му в стаята си, бързо се оглежда в предверието. Уверява се, че няма никой и се спуща надолу по стълбите.
Замайваща тишина, пълна с хиляди неуловими тропоти, притиска палата и градините. Едри звезди тръпнат с елмазен плясък между уклоните на дърветата. В далечината верен блюстител стои прав и неподвижен като тъмно изваяние. Дребната му осанка се изрязва в остри очертания върху трептящото сребро на небето. Върхът на копието му достига до спокойно усмихнатия месец. Само леките стъпки на императора едва чуто оттекват по пясъка на пътеката. Някаква сянка дебне зад него. При един завой до големия шипков храст, той изведнъж спира като прикован. Царицата стои пред него, с тъмни питащи очи. Тръпнеща и неспокойна, тя улавя ръката му, доближава лице до неговото, шъпне безумни слова. Иска да знае какво се е случило с него, защо не е идвал през обикновеното време в градината, да не се чувства зле, да не е нещо обиден. Императорът леко се усмихва, поклаща глава. Нищо не се е случило. Всичко си е по-старо. Но тогава очите го изгарят с преданост и тревога. Тя не разбира, не може да разбере. Тогава усмивката внезапно изчезва от лицето. Той полека издърпва ръката си от нейната. Гласът му е строг и тъжен. Той не може повече да идва в градината. Ама тя не разбира причината. Той не може да наруши приятелството на Калояна. Един рицар не може да отвърне на толкова благородство и великодушие с черна измяна. Той не може зад гърба на царя да използва голямото му доверие и да постъпи като най-долен измамник. Целгуба разбира и цяла плава. Опияняваща радост я залива с топли вълни. Тя не чува нищо друго. Доверие, измама, великодушие. Разни слова. Тя разбира само едно. Императорът я обича. С диво ликуване тя простира ръце към него, притиска главата си до гърдите му, повдига горещи устни към неговите. Кумъската и кръв гори в див безумен купнеш. Смутен и замаян, императорът свежда чело и обгръща със силни ръце раменете и устните му докосват нейните. Но изведнъж от бързо движение той отблъсква от себе си и изчезва. Високата му снага бързо се стопява, мрак. Стъпките му оттекват по плочите на двора, след това бавно заглъхват. Целгуба стои неподвижно на мястото си. Гняв и радост едновременно я карат леко да потръпва. Тя пада на колене и забравила за новата си вяра, дига ръце към небето, безмълвно отправя благодарност към боговете си. Той я обича, той я обича. Ах, тя ще му помогне да избяга. Ще накара куманите да напуснат Калояна и да минат на страната на латинците. С помощта на брат си Йона, тя ще успее да преведе императора жив и здрав до Константиновград. Тя самата ще избяга с него, ще го придружава навсякъде. На Византия, в Фландрия, на край на света. Само да излечи тъгата от хубавите му скръбни очи. Само да бъде винаги при него. Да спаси и него и себе си, от мрачната неволя на този затвор. Там, далеч, на свобода, на простор, да прекарат живота си песни в слънце с вълна радост. Малко след като Целгуба се прибра в покоите си, от главната кула затръбиха, в двора на хлуха конници и с неизказан ужас царицата означи Калоян ненадейно се е върнал. Ами ако си беше дошъл малко по-рано, тя изтръпна. Какво щеше да се случи? Тя знаеше много добре, че Калоян никога няма да прости. Макар че на вид малко се грижеше за нея, но никога той нямаше да позволи да мамя доверието му. Колко ли страшен би бил гневът му? Дали не бе узнал нещо? Защо се връщаше той рано? Беше и казал, че уж ще се бави до края на месеца, а ето че се връщаше 10 дни по-рано. Царят действително знаеше. С бързи гончи и деспот Бурил му бе пратил вест, че в палата се мълви нещо недобро за Целгуба и пленника. Отначало Калоян се бе грозно разсърдил на деспота. Той знаеше за безуспешните му ухажвания към Целгуба и бе подушил клевета и интрига. Но след няколко дни неспокойни мисли забродиха из главата му, недоверие и гняв цъфнаха в сърцето му
И той внезапно реши да се върне, за да види с очите си това, което става в дома. Когато пристигна, той завари жена си в ложето. Отметнала ръце над главата си с дълги разплетени коси, разпилени по възглавието и спуснати чак до земята, тя дишаше равно и дълбоко. С запалена борена в ръка, той дълго я гледа и полека-леко усети сърцето му да се разветрява. Измама беше писмото на Борила. Дръзка измама. Вижда ли ги били в градината? Нима това беше престъпно. Нали, той бе позволил на пленника да се разхожда из двора и градините сам, без пазач? Какво чудно, че е виждал и целгува в разходката си. Нима младата жена трябваше да стои като затворник в къщи и да бяга от императора като див звяр? Калян се усмихна, наведе си и леко погали жена си по косите. Поиска му се да я разбуди, да я попита да я утеши, ако е била нещо оскърбена от деспота или от пъбривостта на сестрите му. Но не посмя. С тихи стъпки той излезе от стаята и се отправи към работната си. От два дни там го чакаше неразпечатан свитък. Писмо от Никейски император. Щом като чу вратата да се затваря, Целгуба отвори очи. След това се сви като котка под завивките и заплака. Плачеше, защото си спомнеше друг път с каква безкрайна радост би се хвърлила на врата му, ако той влезеше при такова неочаквано време при нея. Той толкова рядко и даряваше по някоя ласка. А сега сам бе дошъл при леглото й, бе погарил косите, а тя се бе престорила, че спи. И отново мисълта е с пламенен купнеж догони бледото строго лице на императора. Само той я обичаше истински. Така, както само рицарите знаеха да обичат истински дамата си. За живот и за смърт. И тя заспа полуусмихната, със сълзи на очи. На следния ден Бодуен не се мярна в градината. Когато хладният вечерен вятър леко залюля шипковите храсти, Целгуба не можа да задържи тревогата си и като се увери, че Калоян е зет в работата си, измъкна се от палата и се затече към градините. Скопнеш и тревога, тя се залута из сенчестите пътеки, като от време на време се услушваше безпокойно. Най-сетне, уморена и отчаяна, тя седна на една дървена пейка и обори глава. Лехи стъпки оттегнаха наблизо и тя зачака с напрегнат страх, цяла трепереща от радост и вълнение. Пред нея застана цар Калоян. Тук ли си, Целгуба? Търсих те навсякъде. Не е ли вече късно да стоиш на хлад? Тя не отвърна нищо, замръзнала от оплаха. Царът седна до нея, улови ръката й. Чакаш ли някого? Не, кого ще чакам? Казаха ми, че тук често си се виждала с императора. Много рядко. Кой добър ненавистник те измамил? Много рядко ли казваш? Добре, нека почакаме двамата. Ще видим. Мене взе да ми се струва, че Бодуен злоупотребява с милостта ми. Целгуба изтръпна. Ами ако латиницът дойдеше сега, какво щеше да стане? А той щеше да дойде направо на пейката, при която те винаги сядаха. Тя се опита да се изправи. Но Калояновата ръка здраво я стисна за китка. Тя се покори, с неизказан ужас отново седна и зачака. Смени се трета нощна стража, но латиницът не идваше. Месецът превали повече от половината си път. Небето стана бледо-зелено, после тъмно-мораво край ръба на Хемуса, но императорът все не идваше. Целгуба едновременно се радваше и тъжеше. Защо пак не беше дошъл? Слава Богу, че не беше дошъл. На другия ден императорът отново не се яви никъде. На третия, на четвъртия също. Така мина една неделя. Калоян успокои всичките си съмнения. Разчисти някои люде, в които нямаше особено доверие, като ги изпрати да служат в по-далечни крепости. Оговори с кумърите да изпратят отрядите си, що минат горещините, и начало на верните си войски слезе на юг, да сложи български войски в югозападните градища и закрепи свободата в пределите на силната твърдина на град Сер, в
която латинците се бяха здраво укрепили. А Целгуба се луташе като вълчица из палата, из градините, кършеше пръсти в купнеш и безпокойство, не спеше по цели нощи. Но гордият пленник не слезе повече. Така минаха още много дни. Целгуба обезумя. Тя трябваше на всяка цена да узнае всичко. Но как? Кой можеше да й помогне? Най-сетне тя се довери на старата си кумовска прислужница. Разправи всичко, помоли за съвет, заклея във всички богове да й помогне. Боден трябваше да узнае за това, което тя бе намислила. Целгуба му предлагаше себе си и свободата. Тя прати по старата си кумовска прислужница млинчета и вино на пленника и зачака изтръпнала. Но старата се върна смутена и невесела. Императорът бил много тъжен, лежал безмълвен на ложето си и на всичките увещания само поклащал глава и нищо не отвръщал. Ярост избухна в гърдите на царицата. Струваше се, че обезумява, а трябваше на всяка цена да го види, да му съобщи решението си, докато е време, защото Калоян готвеше тежка брана заедно с ромейските си съюзници срещу Анари, брата на Бодуена. Те трябваше да избягат преди да се поведе войската, преди Калоян да е унищожил съвсем империята на латинците. Но къде да го види? Как да му каже? Случаят ти помогна. Един странстващ монах, който пътувал на поклонение на гроба Господен, се бе отбил в Търново и бе поискал да му се отреди среща с императора. Царица Целгуба повика монаха в палата и му даде разрешението. Но преди да го прати при пленника, тя дълго говори с него насаме в приемната.